Аз само да попитам нещо. Какво стана с НАТО ще ни пази, бе? Какво стана с това, че нямаме нужда от армия, нямаме нужда от защита, защото си имаме базичка на НАТО в страната и ако ни нападне руска ракета, НАТО веднага ще се строи тук и ще ни защити. Какво стана с това да изпращаме оръжие за Украйна, защото на нас не ни е нужно? Какво стана с това, че независимостта ни се състои в това, че НАТО ще ни защитава, а не в това да имаме силно възпитана, обучена и въоръжена армия? Защо сега ЕС казва, че НАТО вече на него не могат да се разчита и трябва да се въоръжава самия ЕС? Какво става, ако сега ни нападнат руснаците и няма НАТО? Кой ще ни защитава, питам? Нали НАТО беше константа и вечно щеше да ни пази? Защо Европа не се е въоръжила преди това? Защо също изпада същата ситуация като Украйна, да почне война, да няма въоръжение и да не знаеш какво да правиш? И да ръчкаш 8 години руснаците и да ги дразниш и накрая да си без никакво снаряжение и войска и подкрепа от собствените си граждани да излизат на фронта, не да ги влачиш като мръсни кучета, защото не искат и трябва да разчиташ на САЩ, които пък те изоставиха. Защо Украйна постъпва по същия начин като европейците и наистина еднаквостите се привличат? Сега Европа е в положението на Украйна. Я започне война, няма кой да я защити, защото НАТО се разтури. Не говорим за България. Кой ще ни защити? Това трябва да е най-големият пример, дори на тези, които са абдикирали от умението да мислят самостоятелно, че никой съюз не е вечен. И че ако имаш малко акъл, трябва да си подсигуриш собствената кочинка и след това да въртиш съюзи. А не да ти се разпадат съюзите и да се отслабват пред очите ти и ти пак да разчиташ на съюзи. Ето това е да си глупав. Затова искат да заличат историята тези глупаци на Запада. За да не се учим от нея. А тя се случва пред очите ни.